Добър ден, уважаеми зрители! За щастие и в днешно време има примери на благородство и душевна щедрост, макар че не са много хората и особено организациите, които са въплъщени на тези качества. Аз, както и повечето сънародници, вероятно бях чувал за съществуването на фондация "Очи върху четири лапи". Бях срещал хора с увредено зрение, водени от кучета, излъчващи доброта и благоразположение, но си признавам, че не знаех почти нищо за тази, пак ще повторя, благородна инициатива. Но стана така, че научих повече и съм изпълнен с възхищение и благодарност към хората, които обучават и възпитават четириногите водачи, които не умеят само едно – да говорят. Но така мисли човек до тогава, докато не срещне погледът на очите им, по-изразителен от всякакви думи. А се случи следното. Моят племенник Кирил Идакиев от години страдаше от глаукома, която полека-лека почти напълно отне неговото зрение. Но той за щастие не се предаде и продължи да води, както ще се убедите, пълноценен живот. Но нямаше да може да го постигне, ако до него не беше застанал преданият четириног Пирин. Преди няколко месеца той сподели с мен идеята да се здобие с малка видеокамера, каквато аз за щастие имах. Двамата с неговия син я монтираха на импровизиран кожен статив на колана и той започна да документира своите пътешествия. На първо време, както ще видите, в родния и на двама ни град Радомир, по-късно и в София. А аз ги снимах с Пирин отстрани. Айде, момче. Кафето. Браво. Ало, да. Добро. Браво, момче. Стой. Добро, момче. Напред. Стой. Браво. Браво, куче. Браво, момче. Стой. Напред. Стой. Браво, миличек. Стой, сега да пуснем. Поставяме тесната разходка. Кафето, момче. Браво. Кафето. Добро, момче. Браво! А сега ще ви представя по подобие на популярното предаване, заглавие от моите филми "Един мъж, едно куче и една камера". Това е Кирил Идакиев и кучето Пирин. Добре сте ми дошли. По разбираеми причини ще задам въпроси само на тебе. Добре заварил. Да. Радвам се, че сега разкажи първо как прие мисълта, че губиш бавно, неотвратимо своето зрение. Искам да кажа на зрителите, че ти
доколко допреди 20 на години, няма и толкова, си работеше в Перник, До 2015. в Енергото и полека-лека това се случи. Как се справи с тая мисъл? Иска се дух и характер. Много ме интересува това. Ами, когато човек иска да бъде полезен на себе си и възможно най-малко да товари околните. Тежест на другите. Да. Какво му остана човек, освен да започне да се бори и да се опитва да си намира начини как да се справя, да се оправя самичък. Вървейки, слизайки по стълби, да речеме, да броя и да помня къде колко стъпала има, като минавам, къде какво пипам, малки нещица, които могат да забележа. И продължаваш нататък. Аз ще кажа на зрителите, че ти се опита да си помогнеш по какви ли не начини, включително с операция от прочутия академик Ернст Молдашев. Разкажи малко повече за това. Колко пъти му беше на гости? Той как се отнасяше към това? За академик Молдашев може да се направи цяло отделно предаване. Той има филми за него, да? За моите посещения там. Аз 8 или 9 пъти, 8 пъти бях в неговата клиника, която се намира в столицата на Башкирия, Башкортостан, Уфа. За първи път отидах там. Всъщност, за самата клиника и за самия професор разбрах от моята прекрасна очна докторка, доктор Маджарска. И реши да опиташ. Реших да опитам. Трудно ли се стига до него? Ами тогава беше много трудно. Тогава беше много трудно, защото интернета не беше той, който е сега. Тогава се пращаха и факсове, пък да се чакаха, пък той не пристигнал и голяма одисея беше, за да ти изпратят покана, приглашение, за да ти издадат виза, както и сега е визовия. За него се говори какво ли не, има и отрицатели, няма да крием това, но ти кажи твоите впечатления и ефекта от това, което от тези операции. Значи, ефектът е страхотен. Професора такова излъчване има. Самото му присъствие в кабинета, като влезне, някакси атмосферата се променя, въздуха се променя. Добре, но помогна ли ти за зрението? Да, помогна ми. Значи, отивайки там, с едното око, аз виждах горе-долу прилично, с другото нищо. Сега в момента, след неговите операции и интервенции, алопланта, който ми имплантира, сега по стечение на обстоятелствата, окото, което нищо не виждаше тогава, сега с него все пак виждам нещо. Какво виждаш? Какво долавяш? Ами, силуети, от време на време, тук там е цвят, нали, движение на хора и на предмети. Това е, чудото е, че въобще с това око аз започнах да виждам. Тогава не виждах и на 5 см пред лицето ми. И беше много интересно, като се прибрах оттам и на една от телковите комисии, една от докторките. И какво? При професор Молдашев. Викам, да. И какво да не ви да ви помогне? Ми казвам, аз започнах да виждам с невиждащото око. И тя, стоейки пред мене, сложила ръка пред себе си, показва там няколко пръста и аз казвам, не питаме какво показвам, и към 2 пръста. Сега колко са? 3. И се отдалечава назад и в един момент много очевидно спира и вие наистина виждате. А казвам, това няма как да се изиграе, няма как да се изимитира. Значи наистина невероятен човек е професора. Страшно обича България, страшно обича българите. Той я посещава майче няколко пъти. За единия от тях ние се видяхме тук. Беше за представяне на една дама от България. За жалост не помня имена. Да, имаме снимка от това, ще я покажем. Тя прави 2 филма за него, за клиниката. Снимала е в клиниката и той дойде за представянето на втория филм. Тук това беше 2010 година. Април месец, мисля.
в Дома на киното. Беше препълнено с страхотна атмосфера. Познали-те? Това беше за мен едно от чудесата, наред с всички останали. Излизайки от прожекцията, от залата, той застава с екипа на стълбите, хората се снимат и така. Аз с споменатата доктор Маджарска бях там, за да се запозная евентуално и поне да го види на живо. И с моите приятелки. Те ни казват, добре бе, ходи при професора, снимай се с него, поздрави го. А това става 10 дни преди аз да замина за поредната операция там в клиниката. Да викам какво е по-добре другите, които няма да имат тая възможност, те да се докоснат до него. И изведнъж в цялото множество, като че ли някой размести хората, той се обърна, видя и дойде при мен. И познаме. Здравей, Кирил, как? Аз му казах, че след 10 дни ще се видим там. И така. В цялото това множество. Супер. Невероятно беше. Но нека сега да отидем към главната си тема, а това е Фондация Очи върху 4 лапи. Как стигна ти до тях и твоите впечатления от нея? За Очи на 4 лапи разбрах от едно телевизионно предаване. Госпожа Алексиева беше в шоуто на Слави. И аз към края, там някъде улових го. След това започнах от време на време по Дарик радио. Тя събота ли беше или в неделя, сутрин в 7 часа имаше предаване. Половинчасова емисия, разказва за кучите. И в един момент аз се замислих, казах, добре, щом има такова нещо, аз защо да не се опитам да се свържа. Първоначално домашните приеха така, поредната ти лудост, как... Но ние с тебе отидохме заедно. Да. Говорих, те ни насрочиха среща, отидах на интервю. Много силно впечатление на мен ми направи това интервю, защото те разпитаха какво ли не. Имаш ли куче, как гледаш на животите и така нататък. За начина на живот, динамичен или не, навици, привички, какво ползвам транспорт. Невероятно, точно са ме описали, оказа се, и казаха, ние кучета на склад нямаме. Оставате в чакащите. Кучето за определен човек. Точно така. Така беше. Определят, те ги обучават кучетата и според темперамента и на самото куче и характера, но това най-добре госпожа Алексиева би могла да го обясни. Не, тя разказва много хубави неща. За съответния човек търсят подходящото по темперамент куче. Не подозирах първо, че ви има. Вие казвате, че всеки трети знае. Да, той е чувал за фондация Очи върху 4 лапи, но не знам дали си дава сметка какво е това. Какво е вашето впечатление? Аз мисля, че е нормално и че е страхотно постижение, ако всеки трети наистина е чувал за фондация Очи на 4 лапи, защото за да знаеш какво прави фондация Очи на 4 лапи, за да си наясно с проблемите и решенията, които тя предлага, трябва да си имал лична причина да се докоснеш до нейната работа. Тоест трябва да познаваш някой, който е сляп и има кучеводач. Или някой, който се замисля върху подобна идея, да ти е приятел, да ти е в квартала, да ти е съсед.
А все пак прослойката на слепите хора е твърде тънка в нашия социум, за да бъде това яснота за много хора. Добре, но самата вие сте го усетили много добре? Аз съм сляпа от 13 годишна, ослепях от вирусен менингит за 3 дни. Преминах от света на виждащите хора към тоталната слепота. Ето този момент много ме интересува. Как го преживяхте? Много тежко. Първите 2-3 години се чувствах като човек зад борда, бях в тотална депресия. И не можех да си представя, че бих могла да продължа да живея нормално, заедно с слепотата си. Родителите ми се бориха много време, опитахме всякакви лекарства, лечения и клиники и доктори, всички до които имахме достъп в тези времена. И аз всеки път се надявах, че следващата сутрин, като се събудя, света ще си е на мястото. А как стигнахте до кучето? Още тогава баща ми беше направил проучвания, че има такова нещо като куче водач на слепи и че има такива училища по света. Беше проучил ситуацията, това решение като финансов и социален път. И беше ясно, че трябва да отида някъде в чужбина, трябва да поживея там, трябва да се науча да се движа самостоятелно, трябва да се науча да използвам кучето и всичко това на чужд език и да го платя. И понеже това проучване беше направено точно в първите години след ослепяването ми, а аз имах много други житейски задачи за решаване, като това да продължа да уча, да вземам класове като частна ученичка и след това да уча в гимназията за деца с увредено зрение в София. След това се омъжих, следвах психология в Софийския университет, родих син и изобщо все неща, които бяха приоритетни. И бях на 36 години, когато успях да реализирам мечтата си. Един мой приятел, който ползваше куче-водач, ми се обади и каза, че има възможност да купя куче от Германия. И преди да попитам какво куче, кога и колко, аз казах да. Затворих телефона и след това си дадох сметка, че не съм задала много важни въпроси, но те бяха вторични. Купих си първото куче-водач от германското училище на Болтхауза в Анштадт. Беше една великолепна овчарка, Камила Аздем Шварценцвингер. Това беше 99-та година. Какво се промени в живота ви тогава? Как се промени? За една година тя промени живота ми на 180 градуса. Аз станах един независим в своето придвижване човек. Осъзнах, че имам партньор до себе си, който ми е на разположение 24 часа в денонощието и на който никога не му пука, че навън вали или че отрицателни температури са зад прозореца, или че е много горещо, или че е 3 часа през нощта и аз искам да изляза и да отида до денонощния магазин да си купя цигари. Достатъчно беше само да я извикам, да я изложа обмундировката и тя беше вече щастлива да тръгнем заедно. Тази подкрепа и тази безусловна любов не можеш да получиш от човешко същество. Никой човек не може да ти е на разположение 24/7. Да. Сега нека да се върнем т.е. да дойдем към днешния ден. Колко кучета обучихте вие през тези 20 и колко и 4 години? Вие и вашите сътрудници, разбира се. Да, преди 2 седмици предадахме 102-то куче от училището. Той е водач. 82 кучета водачи и 20 кучета асистенти за хора с двигателни увреждания, с диабет и с аутизъм сме приготвили.
Какви са реакциите на хората след като се здобият с куче? Аз мога само моя възторг да ви изразя заради моя племенник. Всички преживяват това, през което минах аз, когато взех първото си куче. Първите 5-6 месеца се опознават, разбират, че могат да се доверят не на 100, на 200% на своя партньор, след което се отключва истинският терапевтичен ефект на кучето. Тази независима мобилност, която кучето им дава, им позволява да започнат да реализират мечти, които са отлагани с годините или са смятани за недостъпни, просто защото за да ги направиш ти трябва някой до теб, някой да те заведе, някой да те придружи. Освен това, разширяваш невероятно много кръга от социални контакти, защото когато си на улицата с това куче, ти не изглеждаш безпомощен и нуждаещ се от съдействие, а изглеждаш независим и свободен, изглеждаш красиво, правиш впечатление. И когато хората се приближат до теб, те не идват за да ти кажат господине, госпожо, объркахте се, нали? Искате ли да ви помогна да пресечете? А идват да ти кажат, страхотни сте, имате много красиво куче, имате много умно куче, изглеждате невероятно. Това е минало през личния ми опит и това преживява всеки един ползвател. Това е много хубаво, което казвате. Да. Ти имаш хубаво чувство за хумор. Разкажи някой куриозен или забавен случай. Да. Значи, в един момент установих, че кучето е доста по-известно от мен, независимо, че то от 4 години в града, пък аз доста по-отдавна. Вървейки по улицата, срещаме се, някой ни среща и чувам глас. О, здравей, Пирин! И аз съм с него. Аз съм кучедържача ли? Какво тук? Здрасти и на тебе, Кирчо. Много са ми забавни срещите с разни дами. По принцип, кучето, като е на работа, не бива да се гали. Но той, понеже е хубавец, като мене, и казват, ау, какво хубаво куче? Какъв хубавец. Казвам, да, благодаря, но и кучето не е грозно. И не казва, не, аз имах предвид кучето. Да. Разочароват ме непрекъснато, не знам защо така. Добър ден, свободно е. Търси пейка. Търси пейка. Браво, кучето. Браво, момче. Браво, миличе. Добро куче. Ето на кучето награда. Браво, браво, миличе. Браво. Добре. Това променя самооценката. Да. Това променя самочувствието на човека, който е сляп по рождение или късно ослепял. Абсолютно съм съгласен. Той разбира, че е интересен, привлекателен, че не буди съжаление, че буди възхищение у околните. Той започва да мисли за себе си като един човек, който може да успее, стига да иска и може да направи всичко, което поиска. Ние имаме двама младежи, които до такава степен успяха да отместят границите в главите си, че се качиха с кучетата си на първи базов лагер на 5000 метра в Хималайте. Качиха преди това Вихрен, Мусала, минаха през Кончето, кучетата им ги преведоха. Всеки човек, който се занимава с планински туризъм, знае какво предизвикателство е Кончето.
са изключения, които потвърждават правилото. Те са единствените, които са направили до сега това. Но много от слепите хора започват активно да спортуват. Започват активно да се учат. Започват работа. Създават семейство. Всеки според мярата на своите потребности и възможности пораства. Разширява, възстановява нормалния си живот в тази степен, в която си разреши. И ключ към тази свобода е кучето водеч. Аз имам един последен въпрос. Как се справяте финансово все пак? Слава Богу, през последните 4-5 години името ни вече работи за нас. И ако преди пишехме редовно молби до големи компании, до отделни фирми за спонсорство, сега те ни търсят и получаваме сериозни дарения, малки и големи, непрекъснато. Слава Богу. Освен това, имаме и една субсидия, която държавата ни отпуска през Столична община, която обаче можем да харчим само за работа с слепите хора и хората с увреждания изобщо. От тази субсидия не можем да харчим нищо за подготовка на кучетата, но и това е добре, защото е ежемесечен сигурен приход. Така че не се оплаквам, справяме се. Единственият проблем е, че ние никога не можем да предвидим, а оттам не можем и твърдо да планираме, колко ще са приходите от дарения тази година. Как се разбирате с Пирин сега? И какво е той за тебе изобщо? За мен това е... Не подценявам близките си в никакъв случай, но това е съществото, на което вярвам безрезервно, доверявам му се, той страшно много ме обича. Имаме страхотна връзка. Още втория ден, това държа да го кажа, още втория ден, когато отидах в клиниката, там се изкарва 2 седмици обучение и да се види кучето, дали ще ме приеме и аз как се отнасям и така. И в стаята, в която спя там, кучето е с мен. Идват дъщеря ми и внука ми да ми донесат храна. Седиме, говорим си, Пирин, както и сега, легнал до мен. И по едно време дъщеря ми каза: тате, погледни го, виж какво прави. И той легнал по гръб и вдигнал 4 лапи нагоре. Споделям аз на другия ден с инструктора му, с Жоро. Викам: Жорко, да, така и така. Той каза: приел те, имате пълно доверие, след като най-уязвимите части на тялото си ги оставя открити. Да. Значи, и това е още на втория ден. Да, сега вие всеки ден се разхождате в Радомир. Искам да кажа на зрителите, че той снима с тази малка камера, тук на този статив закрепен, а аз го снимах отстрани. И ти срещаш ли там някакви трудности? Ти посещаваш кафене, какво още? Магазин, аптека. Въобще, разкажи малко повече за това. И как реагират хората? Вървейки с кучето, аз нямам никакъв проблем
с преодоляване на каквото и да е препятствие. Стълби, всяка неравност, която е по-различна. Защо? Как е обучаван той? Защото кучето върви, обучено е и на всяко препятствие той спира. С белия бастун аз проверявам какво е препятствието. Той стои и чака команда какво да продължи да прави нататък. Стълби. Няма препятствие, на което аз да не мога да премина. Аз съм свидетел. Взима самостоятелни решения. Паркирани коли. И тясно пространство и той преценява, че не можем да минем двамата. Подава му команда да търси проход. Той решава и избира откъде да ме преведе най-безопасно и за мен, и за него. Паркирали коли на тротуар. Не може да минем. Трябва да слезнем на платното. Спира на бордюра, обикаляме колата. Веднага след като заобиколиме спрялата кола, той отново ме качва на тротуара. Супер. Пълно доверие му имам. Невероятно са го научили тия хора. Безкрайно съм им благодарен и на госпожа Алексия, и на всички там, и на Явор Крумов, и на Жоро, и на всички. За мен това са... не може хора, които не обичат себе подобните и животните, да вършат това, което те правят. Изключително търпение трябва да имат и любов към кучетата и към хората, за които се подготвят тия кучета. Убеден съм, никога не е ставало въпрос и не ме интересува по принцип, но убеден съм, че това, което правят, не го правят за пари. Давай! Добро момче. Като брат. Аз не съм учил за нищо, бе. Я имам мощите. Какво има? Препятствие ли? Браво на кучето. Браво, миличе. Добро момче. Добро момче. Хайде напред. Напред. Браво, миличък. Браво. Напред. Браво. Така. Браво, момче. Търси. Напред. Браво. Търси стълби. Браво, момче. Браво, момче. Браво.
Айде. Търси врата. Браво на кучето. Напред. Браво. Ляво. Напред. Ляво. Напред. Стой. Браво. Търси бордюр. Бордюр. Браво на кучето. Давайте. Браво, момиче. Напред. Браво. Пречим ли? Браво. Браво на куче. Браво, Милю. Добро куче. Добър Кирил. Кафето. Хайде, кафето. И как ти води това куче добре, браво? Кафето. Браво. Кафето. Стой. Апорт. Дай апорт. Дай ми апорт. Браво на момчето. Браво, Мири. Браво, момче. Редом. Редом. Добро куче. Браво на куче. Браво, Мири. Браво, момче. Браво. Напред, напред. Търси врата. Браво, момиче. Напред. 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 Търси касата. Браво на куче. Здравейте. Не е толкова стрес. Какво ще искате? Сега ще го покажа. Той вика, аз не знам, но го нося, ще го покажа. Да. Ние тук се знаме с момичетата. Прекрасни са. Заповядайте. Викам, вие плачете за обиране. 10,45. Колко? 10,45. Кирчо, имам пари. Ма и аз имам. Ма имам и стотинки. Ма и аз имам. 50. Намерих се 45. Блистърчето, искаш ли да го изхвърля? Да. Дай. Ще съм благодарен. Заповядай. Много благодаря. Моля. Напред. Търси врата. Търси врата. Търси врата, куче. Браво. Браво. Браво, момче. Добро куче. Браво. Браво на куче. Добро, момче. Добро куче. Браво. Хайде напред. Напред. Ти беше в Огняново, отиде сам, беше и на море. Сега ти предстои курс за хора с увредено зрение в Пловдив. И отново ходене на Огняново, дай Боже. Значи, идеята за снимането на това, което правиме с кучето, ме осени, когато бях в Огняново. И се породи от интереса на всички околни хора. Да, аз малко се изненадах, ти като поиска да имаш камера. Да. Аз изненадах и себе си първо, защото почнах да мисля с камера на телефона. Абсурд, няма как да снимам. И оттам нататък реших, че като е толкова интересно на хората и казвам аз, защо не заснемам това, което правиме с кучето, с идеята ми да го качвам в интернет
да популяризирам очи на 4 лапи. За да видят хората, да знаят, че имайки до себе си куче обучено там, по този начин, могат да живеят абсолютно пълноценно и самостоятелно. Това ми е основно. Имах въпрос, какво би казал на хората, които се озовават или са заплашени да се озоват в твоето положение, но ти го обясни. Ти го каза. Единственото, което мога да им кажа, е в никакъв случай да не се предават. Има хиляди начини да човек да продължи да живее по същия начин или по почти същия начин, да осмисля живота си, ежедневието си, било с разходки, било с четене на книги. Има прекрасни приложения за четящи, има говорещи програми за компютри, за телефон. Честно казано, единственото, което най-много ми липсва от времето, когато виждах, това е шофирането. Да, мога да те разбера. Иначе всичко друго по един или друг начин, не в степента, в която е било, когато виждах, но си го компенсирам и просто продължавам. Абсолютно. Продължавам. Моя последен въпрос или един от последните ще бъде: какви планове кроиш за бъдеще? Знам, че имаш такива. Бъдещите ми творчески планове. Да, и творчески. И творчески. Шегувам се, нали? Това е тривиалният въпрос. Аз му дадох една идея да опише тези свои неща. Значи, предстои по-на есен, защото в Пловдив температурите лятото не са подходящи. Мисля да отида да изкарам един курс за компютърна грамотност за незрящи. За да мога да се опитам да осъществя идеята, която ти ми даде. Ма защо не? Макар че аз все още... Твоите впечатления, написани и прочетени от хора, не само от незрящи хора, ще бъде много интересно и за хора, които виждат. Макар че аз имам известни колебания, кой ще се заинтересува, но както и да е, това си мои такива някакви тързания. И другото, което е, мисля, в любимото Огняново, при прекрасните хора. Значи държа да подчертая, невероятни хора с отношение към хора като мен и към кучето. Там ли те бяха попитали това куче лае ли? Да. В хотела, в който сядаме, след 4-5 ден тръгваме си и камериерката, изпращайки ни там до таксито при входа на хотела, казвам: може ли да те питам нещо? Казвам: кажи, а това куче изобщо лае ли? Защото... Но аз го чух да лае, когато се реши, че ти си застрашен. Да. В Радомир срещата с друго куче. С едно улично куче. Той по принцип много рядко лае по тях, но явно тогава нещо се случи с другото куче. Изненадаха се взаимно. Решил е, че ти не решил, че си застрашен. Да. Той реагира винаги, но без лай. Пирене, аз те имах за кропек, бе. Просто се опитва така с ръмжение да ги респектира останалите. Да. Но и в никакъв случай не е агресивен, нито към хора, нито към други животни. Много бързо се сприятелява. За първи път, като се видя с кучето на дъщеря ми и на зет ми. Така е, да. С поддушване и толкова. Няма агресия, няма невероятен помощник. Искам да ти благодаря и на тебе, и на двама за Спирин. Много се радвам, че гостувахте в нашото студио и разбира се, ще следим бъдещите ви пътешествия. Пожелавам и на двама ви здраве. Дай Боже всички да бъдем здрави и още веднъж и аз благодаря за поканата. Удоволствието беше изцяло мое.
Thank you.